Да, мога. Ало, здравейте, с екипът на разговарям. Да. Те видях номера и в сайта на Искам просто да ви изкажа моите благодарности за високоинформативните статии, които правите, за целия щателен труд, който полагате в разследванията си. Сигурно ви отнема много време да върши тази работа. Не, защо? Защото просто статиите са ми много хубави, наистина много ги харесвам, даже понякога се събираме цялото село на Дърнека и аз от телефона си им показвам ваши статии и всички се информираме така цяла вечер. Къде се намира това село? Къде? То е до Гоце Делчев, то е едно много малко село, на Буханка се казва. Да. Между другото също така много се радвам, че разкрихте опасния педофил и вече хората в региона могат да спят спокойно с децата си. На мен ми си иска, като има такива читатели като вас, ние да се срещнем с вас, да дойдем на място, с камера. Мисля, че може да се уреди тия дни, ако искате пак да ви звънна скоро да уредим една среща. Нека първо ние да видим екипа как ще бъде, защото аз съм в Благоевград, те има и в Гоце Делчев и ние да се организираме и да се чуваме. Да, примерно може, когато се събираме на Дърнека цялото село, тогава да ви викнем и да не снимате как струваме. Кога е? Ние се събираме всяка вечер след 6 часа тук цялата махала, която си. Добре, нека да се чуваме с другите момчета да видим и ще се чуваме. Искам само да ви пожелая тогава да продължавате с качествената си работа и все така да ни информирате за най-належащите скандали и шокиращите новини. Благодарим много и ние, че се обадихте. Да. Записвам вашия номер, ще се чуваме. Да, супер. Айде, нека вече.